Ролите озвучиха артистите Мими Йорданова, Таня Димитрова, Илиян Пенев, Цанко Тасев, Христо Узунов. Преводач Ирина Ценкова. Тон режисьор Димитър Кукушев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Игра на кодове. Понеделник от 21 часа по Star Channel. Синкванон Kids е пробиотик за деца във формата на неустоими мечета с вкус на бял шоколад. С силата на своите 13 пробиотични щама и цели 15 милиарда полезни бактерии, Синкванон Kids осигурява максимална грижа за здравето на детското коремче. Синкванон пробиотик шампион. Животът на Едро е двойно по-изгоден с любимите оферти 2 на цената на 1. По празниците ще се готви двойно повече. Така че вземи краве масло по 2 или пък зареди с растително, ако искаш хапването да е по-леко. Когато се умориш от готвенето, ободри се с ароматно кафе. Преди основното замези с повечко хамон, а за дрежките зареди изгодно перилен препарат по 2. Открий над 100 оферти 2 на цената на 1 в нашия каталог. Метро. Празнувай на Едро. В Нотино можете да купите всички коледни подаръци на спокойствие. Изберете любимите си парфюми и много други косметични подаръци лесно онлайн. Нотино. Today is yours. Feel good. Пазарувайте коледни подаръци в Нотино. Само сега до 30% отстъпка на избрани продукти. Когато искаш да живееш пълноценно, в ритъма на града, но и с пулса на природата, избери наситения вкус на Карпус Шамфастък. Карпус – вкусно вдъхновение от природата. Вместо да тичаш и да търсиш подаръци, избери мен от Емак приложението. С Genius идвам с опция за безплатна доставка. Избери оферти като правоъгълна маса Кринг Memphis за 129 лева или таблет Redmi Pad 2 за 343,99. Всеки е майстор в нещо, а ние майсторим мезетата така, както традицията е завещала. С вкус от старите майстори за майсторите на новото време. Орехите. Майсторлъшки мезета. Подаръкът, който наистина искаш, е тук. Тази Коледа избери от 5G смартфона и с до 600 лева отстъпка. И отключваме макс скорости във всички Unlimited планове. Весели празници! Viva.com. Това е Ани, която готви чили. Как? С новия си интелигентен мултикукър Тефал Cook for Me Touch, който я вдъхновява и напътства чрез сензорния си екран. Тази вечер за по-малко от 10 минути тя приготви пиле с кокос. Тефал Cook for Me Touch. Революция в бързото готвене. Чувствате се уморени, със слаб имунитет, нямате енергия. Има естествен начин за поддържане на имунната система. Природата предписва еднозначно витамин С. Науката добавя цинк, селен, витамин D3. Така създадохме Витамикс витамин С Директ. Директна дневна доза имунитет навсякъде с теб. Директна форма за прием без вода, за максимално усвояване. От Фортекс. Празничните оферти на Т-Маркет. До понеделник бомбони Линдор 200 грама, различни видове 9 лева и 99 стотинки. Прясно мляко Олимпус 3,7%, 1 литър 2,79 и баклава Амбелино 700 грама, само 6,99. Т-Маркет. Практичният избор. Пак ме заболя главата. Така е в днешно време. За бърза начин на живот, главоболие и нервно напрежение. Темпалгин е ефективно средство при главоболие. Премахва болката и успокоява напрежението. Темпалгин. Без болка и нервно напрежение. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 15 години. Преди употреба прочетете листовката. Цяла година чакаме. И чакаме. И чакаме. Но понякога именно чакането прави хубавото още по-хубаво. Затова ти представяме вкуса, който очакваш. Опитай новите Big Рьощи и Рьощи Чикън само сега в Макдоналдс. Империята на инките, господари на Андите, претърпяла възход. В златните си години тя била благоденстваща, обширна и обединена.
Какво е предизвикало краха на иновативната цивилизация? Инките, възход и падение. Премиера тази неделя от 23 часа по National Geographic. Не минава и ден без да се удивя колко по-добри сме от останалите. Казва, че не са твои. Все едно съм целунал аватар с език. Срещаме родителите на Ленард за пръв път. Не искам да мисля, че сме бели буклуци. За какъв цвят буклуци искаш да ни мисля? Теория за големия взрив. Тази вечер от 22 часа и 55 минути по Star Channel. Настъпи онзи момент от годината, в който да си поемеш дъх и да се насладиш на любимите си истории на дивана вкъщи. За всичко останало има кой да се погрижи. Отпусни се с Star Channel. Празничният сезон е тук. Отпусни се. Филмът започва. Готви се, звяр жесток! Отпусни се. Най-интересното предстои след рекламите. Не минава и ден без да се удивя колко по-добри сме от останалите. Казва, че не са твои. Все едно съм целунал аватар с език. Срещаме родителите на Ленард за пръв път. Не искам да мисля, че сме бели буклуци. За какъв цвят буклуци искаш да ни мисля? Теория за големия взрив. Тази вечер от 22 часа и 55 минути по Star Channel. Настъпи онзи момент от годината, в който да си поемеш дъх и да се насладиш на любимите си истории на дивана вкъщи. За всичко останало има кой да се погрижи. Отпусни се с Star Channel. Празничният сезон е тук. Слънчев лъч във всяка капка. Олио бисер. Олио на вкус. Пренеси се в други светове с Storytel. Чуй напрегнати трилъри, фантастични истории и романтика, която кара сърцето да трепти. Този сезон се потопи в аудиокниги, които правят мрачните дни малко по-светли. Животът е по-хубав с истории. Да подготвиш празничната трапеза заслужава си. От събота в Lidl прясна цяла пуйка за 7,99 лева килограма. Lidl заслужава си. Хо-хо-хо! Сашко иска колело, малето кукла. А какво имаме тук? Семейство, приказка за лека нощ, училище, закрила. Аз не мога да доставя тези подаръци сам, но заедно с УНИЦЕФ можем. Някои деца не мечтаят за играчки, а за грижа. Помогни на дядо Коледа и УНИЦЕФ да стигнат до децата в нужда. Бъди благодетел с месечни дарения на Дари УНИЦЕФ БГ. Получавате крампи и схващания? Магнисимо! Не спите добре и сте уморени? Магнисимо! Магнезий с витамин B6 действа комбинирано при отпадналост и умора. И подпомага нервната и мускулната система. Магнисимо! И Магнисимо Форте. Магнезият, след който ще кажете Магнисимо! Мишената открита. Вземи го! Тази Коледа мисията е възможна с разнообразие от смарт устройства без вноски за първите 6 месеца. Вземи смартфон от серията Samsung Galaxy S25 или смарт часовник Samsung Galaxy Watch 8. И какво ще го правим сега, този мой черен дроб?
при омазнен черен дроб, при увреждане от алкохол или чернодробни инфекции, винаги препоръчвам Левурон Форте. Левурон Форте възстановява нормалната чернодробна функция и защитава чернодробните клетки. Намалява чувството на отпадналост и умора, от които се оплаквате. Вдъхнете нови сили на черния си дроб с Левурон Форте от Натурфарма. Добре дошли в Дъглас, за да се облечете, да заблестите, да сияете. За любовта, танците и радостните моменти. Добре дошли в откриването на този, подарък. Дъглас, добре дошли в света на красотата. Подарете радост и открийте красиви подаръци тази Коледа. Ти си лед, идвам да те стопя. Дишам, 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 дишам с теб. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Дишам, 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 дишам с теб. Приматукс. Силата на 7-те билки. Приматукс. Дишай с лекота. Вече в аптеките. Опа, телефона. Избери идеалния подарък. Разгледай коледната ни селекция смартфони с отстъпка до 700 лева. Пак ме заболя главата. Така е в днешно време. За бърза начин на живот, главоболие и нервно напрежение. Темпалгин е ефективно средство при главоболие. Премахва болката и успокоява напрежението. Темпалгин. Без болка и нервно напрежение. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца на 15 години. Преди употреба прочетете листовката. Празничното почистване е удоволствие с прахосмокачки Ровента от Зора. X-Force Flex 1560 е мощна, безкабелна, чисти и мие едновременно и е в комплект с 2 батерии. А с X-Force Flex 960 достигаш навсякъде с лекота. Ровента за чистотата, която впечатлява. Търси в Зора и на zora.bg. Животът на едро е да покоряваш нови върхове. Украси дома с тази светеща декорация за 54,99. За любимите хора служи по тълхата подаръчен комплект на топ цена от 19,99. И допълни коледното настроение с този цветен пуловер само за 15,99. Кой ще ме свали? Хо-хо-хо! Помощ! Метро, празнувай на едро. Много обичам авиацията. Ти успя. Най-бързият човек на планетата. Хауърд Хюз, дами и господа. Добре дошъл в Холивуд. Това е бъдещето. Авиаторът. Четвъртък от 21 часа по Star Channel. Уорчестършайър. Засукано именце. Чете се Уорчестър. Като соса. Пикантно. А сега се гответе. Току-що ми стече гаранцията. Ох, Боже, Боже! Целият свят разчита на нас. Голяма ракета. Коя си ти? Как ни лилей си? Да се залавяме за работа. Ръцете. Ще се взриви след 31 секунди. Ако гръмне, да направим експлозив. Ще бъде опасно. Дръпни се. Боже. Скорпион. Събота и неделя от 11 часа и 10 минути по Star Channel.
повече неустоими предложения по Коледа заслужава си. От събота само с Lidl Plus вземи. Крем сирене с 50% намаление за 1,99 лв. Хляб със семена с 50% намаление за 1,49 лв. И 250 грама ягоди за 3,59 лв. Lidl. Заслужава си. В Нотино можете да купите всички коледни подаръци на спокойствие. Изберете любимите си парфюми и много други козметични подаръци лесно онлайн. Нотино. Today is yours. Feel good. Пазарувайте коледни подаръци в Нотино. Само сега до 30% отстъпка на избрани продукти. Бебетата имат своите начини да тестват нашата защита за кожата. Pampers Premium Care имат двойна защита, която абсорбира мигновенно, за да помогне за поддържане на кожата им здрава. А нашия джоб за задържане и защита помага за предотвратяване на протичане от към гърба. Защита за кожата, одобрена от бебетата. Pampers Premium Care. Пора си в нашите светли дни. Високите дози Б-витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да бъде лекувана. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Добре дошли в Дъглас, за да се облечете, да заблестите, да сияете. За любовта, танците и радостните моменти. Добре дошли в откриването на този, подарък. Дъглас, добре дошли в света на красотата. Подарете радост и открийте красиви подаръци тази Коледа. Синкванон Kids е пробиотик за деца във формата на неустоими мечета с вкус на бял шоколад. С силата на своите 13 пробиотични щама и цели 15 милиарда полезни бактерии, Синкванон Kids осигурява максимална грижа за здравето на детското коремче. Синкванон пробиотик шампион. Празничните оферти на Т-Маркет от събота до понеделник. Боб консерва Донна Попета, различни видове 400 грама 99 стотинки. А до понеделник кисело мляко Домлян 4,5% 500 грама 1,59 и точни кори Фамилия 500 грама 3,19. Когато става дума за здравето на моето гърло, не разчитам на импровизации, а единствено на Стрептогард. Вървях един следобед. За здраво гърло и уверен старт. Стрептогард. Чистенето е скучно, но във Philips го обичаме. Обичаме да чистим повече, отколкото ти обичаш ягодов чизкейк. Или компютърни игри. Нашите безкабелни прахосмокачки Aqua Trio с технология Power Cyclone Aqua почистват повече прах, замърсявания, петна и течности само с едно движение. Ти обичаш да е чисто, ние обичаме да чистим. Philips. Мислиш, че си в бяло, докато не видиш бялото на новия Savex Premium. Мощният комплекс White Boost прави прането видимо по-чисто, видимо по-свежо, видимо по-бяло. Новият Savex. Виж разликата. За да направи най-хубавите кифлички със сладко на света, тя има нужда от неповторимия вкус на масло Президент. Масло Президент. Направено за твоите безценни моменти. Президент. Да вземем най-хубавото от живота. По празниците животът на Едро ти поднася чудеса на супер изгодна цена. След пазара влез на топло у дома с климатик на топ цена. Запретни ръкави и приготви някоя госба в този чугунен съд. За да не ти е скучно докато готвиш, си пусни телевизора. Като си се захванал с домакинските задачи, пусни и една пералня. И оборудвай автомобила с чисто нови зимни гуми за студените месеци. Метро, празнувай на Едро. Къде бяха чаршафите? Всеки е майстор в нещо, а ние майсторим мезетата така, както традицията е завещала. С вкус от старите майстори, за майсторите на новото време. Орехите. Майстор Лъшки мезета. Вместо да тичаш и да търсиш подаръци, избери Мен от EMAG приложението. С Genius идвам с опция за безплатна доставка. Избери оферти като правоъгълна маса Kring Memphis за 129 лева или таблет Redmi Pad 2 за 343,99. И какво ще го правим сега, този мой черен дроб? При омазнен черен дроб, при увреждане от алкохол или чернодробни инфекции, винаги препоръчвам Levuron Forte. Levuron Forte възстановява нормалната чернодробна функция и защитава чернодробните клетки. Намалява чувството на отпадналост и умора, от които се оплаквате. Вдъхнете нови сили на черния си дроб. С Levuron Forte
от Натурфарма. Всеки е майстор с Мусюбриколаж. Христо, сектор отопление, заповядайте насам. Уют и отопление в едно. Избор много. Помагаме и за цялостни отоплителни решения. Подов конвектор HomeB 2000 вата с 3 степени на отопление, термостат и защита от прегряване. Акумулаторен комплект DeWalt, 6 инструмента, 3 5 амперови батерии, зарядно и система от куфари T-Stack. Ламиниран паркет от Кроношпан, 8 мм, произведен в Германия. Заповядай в новия Мусюбриколаж в Ексопарк София. Мусюбриколаж. This sad state has seen its shape unfold. I let it go. Теорията на всичко. Сряда от 21 часа по Star Channel. Тук е ужасно мръсно. Чувствам се като скитник. Съжалявам, но това просто не ми харесва. Винаги става въпрос за... Тоби, Арти! Шрек ти спаси живота! Shadows from beneath, clawing at your feet, leave them in the dirt, even though it hurts. Life isn't easy at all. Момичето от Дания. Вторник от 21 часа по Star Channel. Отпусни се. И рекламите разказват истории. И този декември подаряваме на нашите абонати неограничени мегабайти и скорост, над 200 TV канала и достъп до новия филмов канал на А1 Max Movie. А в услуги Select и Моят А1 ти можеш да дариш за кауза по твой избор. Нека заедно да направим добро. Когато ставите имат нужда от колаген, моят избор е колаген на Doppelherz за комплексно действие върху ставите. 11 000 мг течен хидролизиран колаген, обогатен с куркума и джинджифил. Цените на половина, а продуктите в изобилие. Такъв е животът на едро в Метро. Приготви месцето в домашна обстановка с месомелачка на топ цена. Овкуси го добре и го изпържи в този фритюрник с горещ въздух. Сглоби стелажа и нареди на него каквото си напазарувал. Облечи се с този комфортен и топъл спортен панталон. И се наслади на добрия сън с тази мека възглавница. Избирай от над 120 продукта на половин цена. Метро. Празнувай на едро. И какво ще го правим сега, този мой черен дроб? При омазнен черен дроб, при увреждане от алкохол или чернодробни инфекции, винаги препоръчвам Левурон Форте. Левурон Форте възстановява нормалната чернодробна функция и защитава чернодробните клетки. Намалява чувството на отпадналост и умора, от които се оплаквате. Вдъхнете нови сили на черния си дроб с Левурон Форте от Натурфарма. If whiskey could talk, Johnnie Walker Black Label would sing. With notes of sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds. Ти си лед, идвам да те стопля. Дишам, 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 дишам с теб. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Дишам, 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 дишам с теб. Приматукс. Силата на 7-те билки. Приматукс. Дишай с лекота. Вече в аптеките. Евро или лева? Колко е в лева, за да видя колко евро имам? С Виза.
И аз това щях да кажа. Направи стъпка напред в прехода от лев към евро. С Виза. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Задръстване от няколко километра се е образувало на магистралата заради силния снеговалеж, който се очаква да отслабне в ранните вечерни часове. Всичко бяло е каква вълшебна красота. Студът не стига тук до нашите сърца. Снегът е нашето гнездо, да спретнем заедно. Джамбо веселба и пак е Коледа. Джамбо, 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 джамбо веселба. Всичко бяло е навън, красиво като сън. Всичко е сега, Джамбо Коледа. Тиха нощ, свята нощ, две очи и Новият Линд Екстра Крими. Майсторски изработен млечен шоколад. Фин. Нежен. От майсторите на шоколада Линд. Линд Екстра Крими. Толкова нежен. Великите градове са помрачени от престъпността. Но за да я спрем, са ни нужни безспорни доказателства. Истината рядко е очевидна. Но ще я търсим на всяка цена. Защото искаме градът ни да е по-безопасен. Закон и ред. Престъпни намерения. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм. Не минава и ден без да се удивя колко по-добри сме от останалите. Казва, че не са твои. Все едно съм целунал аватар с език. Срещаме родителите на Ленард за пръв път. Не искам да мисля, че сме бели буклуци. За какъв цвят буклуци искаш да ни мисля? Теория за големия взрив. Тази вечер от 22 часа и 55 минути по Стар Ченъл. Осветявай! Не искам да живея със срама от деянието ми. Казал им е, че ще ги накара да си платят. Бягайте! Дали е удар на бандата? Бум! Не стреляйте! Действаме! ФБР. Най-издирваните. От понеделник до петък от 19 часа по Стар Ченъл. Настъпи онзи момент от годината, в който да си поемеш дъх и да се насладиш на любимите си истории на дивана вкъщи. За всичко останало има кой да се погрижи. Отпусни се със Стар Ченъл.
Празничният сезон е тук. Слънчев лъч във всяка капка. Олио Бисер. Олио на вкус. Хо-хо-хо! Сашко иска колело, мането кукла. А какво имаме тук? Семейство, приказка за лека нощ, училище, закрила. Аз не мога да доставя тези подаръци сам, но заедно с УНИЦЕФ можем. Някои деца не мечтаят за играчки, а за грижа. Помогни на дядо Коледа и УНИЦЕФ да стигнат до децата в нужда. Бъди благодетел с месечни дарения на Дари УНИЦЕФ БГ. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Здравей! Здравей, скъпа! Мина ли да вземеш сироп? Да, за суха кашлица, за влажна кашлица, за остра кашлица и за упорита. Но колко си взела? Само един. Гринтус. Гринтус е мощен срещу кашлицата и щадящ вашия организъм. От Абука. Животът на Едро е двойно по-изгоден с любимите оферти 2 на цената на 1. По празниците ще се готви двойно повече. Така че вземи краве масло по 2 или пък зареди с растително, ако искаш хапването да е по-леко. Когато се умориш от готвенето, ободри се с ароматно кафе. Преди основното замези с повечко хамон, а за дрежките зареди изгодно перилен препарат по 2. Открий над 100 оферти 2 на цената на 1 в нашия каталог. Метро. Празнувай на Едро. Цяла година чакаме. И чакаме. И чакаме. Но понякога именно чакането прави хубавото още по-хубаво. Затова ти представяме вкуса, който очакваш. Опитай новите Биг Рьощи и Рьощи Чикън само сега в Макдоналдс. Империята на инките. Господари на Андите, претърпяла възход. В златните си години тя била благоденстваща, обширна и обединена. Какво е предизвикало краха на иновативната цивилизация? Инките, възход и падение. Премиера тази неделя от 23 часа по National Geographic. Дома ни има надградник. Ще се наложи основно почистване от твоята страна на улицата. Нямаш право да ме арестуваш. Да съм казвал нещо за арест. Пусни го! Ако го пусна, умираме и двамата. Трилър киновечер. Неделя от 23 часа по Star Channel. Много обичам авиацията. Ти успя. Най-бързият човек на планетата. Хауърд Хюз, дами и господа. Добре дошъл в Холивуд. Това е бъдещето. Авиаторът. Четвъртък от 21 часа по Star Channel. Целият свят разчита на нас. Голяма ракета. Коя си ти? Как ни лилей си? Да се залагаме за работа. Ръцете. Ще се взриви след 31 секунди. Ако гръмне, да направим експлозив. Ще бъде опасно. Дръпни се. Боже. Скорпион. Събота и неделя от 11 часа и 10 минути по Star Channel. Iconic. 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 Киновечер с Гай Ричи. Събота от 22:30 по Star Channel.
Ако ще оставаме в този апартамент, не искаш ли малко да го преобразим? Всъщност, да. Чудесно! Имаш ли някакви идеи? Отпусни се. Това е Star Channel. И този декември подаряваме на нашите абонати неограничени мегабайти и скорост, над 200 TV канала и достъп до новия филмов канал на А1 Max Movie. А в услуги Select и Моят А1 ти можеш да дариш за кауза по твой избор. Нека заедно да направим добро. В Нотино можете да купите всички коледни подаръци на спокойствие. Изберете любимите си парфюми и много други косметични подаръци лесно онлайн. Notino. Today is yours. Feel good. Пазарувайте подаръци в Notino с до 30% отстъпка на избрани продукти. Например от марките Hugo Boss и Calvin Klein. If whiskey could talk, Johnny Walker Black Label would sing. With notes of sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds. Look at that pump! Learn from the best. Always room for improvement. Semi Parkside Performance. Комбиниран перфоратор за 149,90. Акумулаторен Ъглус Лайф за 79,99 и акумулатор на ударна бормашина за 249,99. Kaufland. Време е да помислим за бъдещето. Тео Бебе се превръща в фючър, за да отговори на нуждите на цялото семейство. С по-чисти формули и без отсветители. Фючър гарантира качествено изпиране, на което можеш да се довериш. Фючър. Повече грижа за теб и за планетата. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Iconic. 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 Киновечер с Гай Ричи. Събота от 22:30 по Star Channel. Здрасти, как си? Тук съм, за да сглобя креватчето. Извинявай, вече го направих. Не знам дали го съзнаваш, но аз го купих. Актьорите Даниела Горанова, Нина Гавазова, Васил Бинев, Николай Николов, Здравко Методиев. Игра на кодове. Понеделник от 21 часа по Star Channel. Огромен избор, супер! Сега в IQ XXXL. Минус 20% за секции и модулни системи за дневна. И минус 30% за коледни стоки. Хей, готин! Оставаш тук с мен? О, не се разстройвай, ще си правим компания цяла нощ. При чревен дискомфорт на помощ идва Adirex. Adirex е уникална комбинация от капсула и таблетка, които съдържат цели 5 активни съставки за бърз и сигурен резултат. Adirex. Стягаш се и тръгваш. Коледни намаления в shopsector.com. Оригинални маратонки на празнично ниски цени. Поръчай онлайн и получи направо по дълхата. shopsector.com. Любимият помощник на дядо Коледа. Аз закуската без фамилия не я одобрявам. Има традиции, на които всяка фамилия особено държи, като пухкавата баница с точени кори фамилия или малките банички за изпът, домашната пица и бутър печивата, приготвени с любов. Точени кори, баници и тесто фамилия, одобрени от баба и от цялата фамилия. Не завиждайте на тези, които успяват да заспят.
Отривин ментол ви спасява като отпушва носа след 2 минути. Отривин. И дишайте. Отривин ментол е лекарствен продукт без рецепта за възрастни юноши над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Коледата първа предстои, но всеки ден може да е празник с автоматичната маша Philips Wave Pro Styler. От закачливи кадрици до лежерни вълни. Маша, преса и сешуар Philips Sense IQ с интелигентна технология, която адаптира температурата за оформяне, за да предпази от изгаряне. Сега на супер цени и на изплащане на 10 безлихвени вноски. Весела Коледа с Технополис. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Империята на инките. Господари на Андите, претърпяла възход. В златните си години тя била благоденстваща, обширна и обединена. Какво е предизвикало краха на иновативната цивилизация? Инките – възход и падение. Премиера тази неделя от 23 часа по National Geographic. Много обичам авиацията. Ти успя. Най-бързият човек на планетата. Хауърд Хюз, дами и господа. Добре дошъл в Холивуд. Това е бъдещето. Авиаторът. Четвъртък от 21 часа по Star Channel. Теорията на всичко. Сряда от 21 часа по Star Channel. Shadows from beneath glowing at your feet, leave them in the dirt, even though it hurts. Life isn't easy at all. Момичето от Дания. Вторник от 21 часа по Star Channel. Отпусни се. Това е Star Channel. Настъпи онзи момент от годината, в който да си поемеш дъх и да се насладиш на любимите си истории на дивана вкъщи. За всичко останало има кой да се погрижи. Отпусни се с Star Channel. Празничният сезон е тук. До сега в теория за големия взрив. Здравей, Стюарт, какво правиш тук? Отново живее тук. Хауърд и Бърнадет знаят ли? Или си като опосум в стените? Целият свят разчита на нас. Голяма ракета. Коя си ти? Как ни лилей си? Да се залагаме за работа. Ръцете. Ще се взриви след 31 секунди. Ако гръмне. Да направим експлозив. Ще бъде опасно. Дръпни се. Боже. Скорпион. Събота и неделя от 11 часа и 10 минути по Star Channel. Новият Линд Екстра Крими. Майсторски изработен млечен шоколад. Фин. Нежен. От майсторите на шоколада Линд. Линд Екстра Крими. Толкова нежен. В Нотино можете да купите всички коледни подаръци на спокойствие. Изберете любимите си парфюми и много други козметични подаръци лесно онлайн. Нотино. Today is yours. Feel good. Пазарувайте коледни подаръци в Нотино. Само сега до 30% отстъпка на избрани продукти. Подаграта бавно изяжда теб и всичко, което обичаш. Спокойния сън, свободното движение, вкусната храна, комфортния живот. Време е да я спреш с Уримил Урикаут. Уримил Урикаут е надеждна формула за бърз и дълготраен контрол на пикочната киселина. Излез от капана на подаграта с Уримил Урикаут от Натурфарма.
избор супер, огромен избор супер, огромен избор супер, огромен избор супер. Сега в Айко XXXL минус 20% за секции и модулни системи за дневна и минус 30% за коледни стоки. Айко, където има всичко. Новият Maxi Steam M затвърждава мъжкото самочувствие, поддържа тестостерона и издръжливостта. Maxi Steam M. Не омеквай, когато е време да си твърд. Реактивирайте гените на младата кожа. Юсерин Epigenetic Serum с революционната съставка еписелин, която обръща 10 признака на стареене на кожата и я кара да изглежда с до 5 години по-млада. Препоръчано от дерматолози. Само през декември Юсерин ви подарява до 30% отстъпка на избрани анти-ейдж продукти. Табекс е различният път да спреш цигарите. Табекс блокира никотиновите рецептори и след една опаковка и 25 дни ти си свободен от никотиновата зависимост. Табекс – твоят път към свободата без никотин. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни от 18 до 65 години. Преди употреба прочетете листовката. Това е Ани, която готви чили. Как? С новия си интелигентен мултикукър Тефал Cook4Me Touch, който я вдъхновява и напътства чрез сензорния си екран. Тази вечер за по-малко от 10 минути тя приготви пиле с кокос. Тефал Cook4Me Touch. Революция в бързото готвене. Ти си лед, идвам да те стопя. Дишам, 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 дишам с теб. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Дишам, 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 дишам с теб. Приматукс. Силата на 7-те билки. Приматукс. Дишай с лекота. Вече в аптеките. Цяла година чакаме. И чакаме. И чакаме. Но понякога именно чакането прави хубавото още по-хубаво. Затова ти представяме вкуса, който очакваш. Опитай новите Big Рьощи и Рьощи Чикън само сега в Макдоналдс. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може да бъде увредена. За щастие има Ентерол пробиотик. Ентерол е клинично доказано лекарство, което предпазва и възстановява чревния тракт. Ентерол лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер 1 в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с буларди. Преди употреба прочетете листовката. Великите градове са помрачени от престъпността. Но за да я спрем, са ни нужни безспорни доказателства. Истината рядко е очевидна. Но ще я търсим на всяка цена. Защото искаме градът ни да е по-безопасен. Закон и ред. Престъпни намерения. Понеделник от 22 часа по Стар Крайм. Отпусни се. Това е Star Channel. Отпусни се. Скоро ще пристигнем. Стюарт, стига си карал като дядка. Ускори малко. Не съм дядка. Просто не виждам нощем. Даниела Горанова, Нина Гавазова, Васил Бинев, Николай Николов, Здравко Методиев. The sad state has seen its shape unfold. I let it go. Теорията на всичко. Сряда от 21 часа по Star Channel. Ти си лед, идвам да те стопя. Дишам, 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 дишам с
Силата на 7-те билки. Приматукс. Дишай с лекота. Вече в аптеките. Това е Ани, която готви чили. Как? С новия си интелигентен мултикукър Тефал Cook4Me Touch, който я вдъхновява и напътства чрез сензорния си екран. Тази вечер за по-малко от 10 минути тя приготви пиле с кокос. Тефал Cook4Me Touch. Революция в бързото готвене. If whiskey could talk, Johnny Walker Black Label would sing. With notes of sweet, smooth toffee, rich fruit, and a touch of smoke. Tastes as good as it sounds. Бръчки, загуба на еластичност. Дерматологични лаборатории Авен разработиха Хиалурон Актив B3. Формула срещу клетъчно стареене, богата на ниацинамид и хиалуронова киселина. Регенерира кожата и намалява бръчките. Хиалурон Актив B3. Избрали подаръците? Открий ги в аптеките. От дерматологични лаборатории Авен. Peugeot 3008. Владееш играта на пътя. Внеси празнично настроение от дома с Xiaomi от Зора. Xiaomi 15T Pro с впечатляващ дисплей, професионална камера и мощ, която ще е с теб навсякъде. И Xiaomi Vacuum 5 Pro, която почиства умно и оставя дома ти безупречен. Докосни бъдещето с Xiaomi. Търси в Зора и на zora.bg. Освежи магията на Коледа. Вземи Кока-кола, събери стричките под етикета и спечели коледен камион. Виж повече на coca-cola.bg. Празничните оферти на Т-Маркет. До понеделник бомбони Линдор 200 грама, различни видове 9 лева и 99 стотинки. Прясно мляко Олимпус 3,7%, 1 литър 2,79 и баклава Амбелино 700 грама, само 6,99. Т-Маркет. Практичният избор. Тази зима опитай топъл шоколад с Бейлис. Време е за Бейлис. Пора си в нашите светли дни. Високите дози Б-витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да бъде лекувана. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Shadows from beneath, clawing at your feet, leave them in the dirt, even though it hurts. Life isn't easy at all. Момичета от Дания. Вторник от 21 часа по Star Channel. Не се препоръчва за деца под 12 години. Не искам да живея със срама от деянието ми. Казал им е, че ще ги накара да си платят. Бягайте! Дали е удар на бандата? Бум! Не страните! Действаме! ФБР. Най-издирваните. От понеделник до петък. От 19 часа. По Star Channel. Дома ни има надградник. Ще се наложи основно почистване от твоята страна на улицата. Нямаш право да ме арестуваш. Да съм казвал нещо за арест. Пусни го! Ако го пусна, умираме и двамата.
Трилър киновечер. Неделя от 23 часа по Star Channel. Не се препоръчва за деца под 12 години. Малта. Отпусни се. Това е Star Channel. Iconic. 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 Киновечер с Гай Ричи. Събота от 22:30 по Star Channel. Не се препоръчва за деца под 12 години. Насам, хайде. Greg, move your head. Игра на кодове. Понеделник от 21 часа по Star Channel. Отпусни се. Това е Star Channel. Дома ни има натрапник. Ще се наложи основно почистване от твоята страна на улицата. Нямаш право да ме арестуваш. Да съм казвал нещо за арест. Пусни го. Ако го пусна, умираме и двамата. Трилър киновечер. Неделя от 23 часа по Star Channel. The sad state has seen its shape unfold. I let it go. Теорията на всичко. Сряда от 21 часа по Star Channel. Shadows from beneath, clawing at your feet, leave them in the dirt, even though it hurts. Life isn't easy at all. Момичета от Дания. Вторник от 21 часа по Star Channel. Много обичам авиацията. Ти успя. Най-бързият човек на планетата. Хауърд Хюз, дами и господа. Добре дошъл в Холивуд. Това е бъдещето. Авиаторът. Четвъртък от 21 часа по Star Channel. Настъпи онзи момент от годината, в който да си поемеш дъх и да се насладиш на любимите си истории на дивана вкъщи. За всичко останало има кой да се погрижи. Отпусни се с Star Channel. Празничният сезон е тук. Не се препоръчва за деца под 12 години. В предишните епизоди. Там прочетох Локсат. Препратих всичко на агент Маккорд. След 12 часа бяха мъртви. Какво е Локсат? Много силен и много мръсен анализатор от ЦРУ. Кейла Браун. Той ще